помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Пред вас седи списанието Железните. Ние сме започнали това списание да го издаваме в раната 2000-та година, като така смея да твърда, че това е може би първото по тематика утре списание, защото пред вас не седи типично издание или типично фенско и клубно издание, а седи нещо по-особено, което ние сме си така дали като задача да направиме. Първоначално то тръгна като типично утре списание от типа на, нали, на Тифо и на други такива западни издания, като основната му тематика е било утре с културата и въобще живота в агитката. Списанието се издава няколко години, по някакъв начин първо почна доста аматьорски, постепенно така почнахме да го правим малко по-професионално, но не тръгна чак толкова добре да се продава. Спряхме в един период да го правиме. Сега, вече с новите тенденции, отбора тръгна да върви и така нататък, ние решихме да направим нещо по-интересно. Като това, което седи пред вас, е един хибрид между утре списание и едни стари програмки, които много от вас като фенове пазат. Преди години, 2-30 години се издаваха от футболните клубове преди сезон, където имаше статистика, интервю с по-известни играчи и така нататък. Като целта ни е била това списание да отговори по някакъв начин на, така, на изискванията на феновете Локомотив, да са добре информирани и да има нещо по-различно като гледна точка от нали, официозите спортни вестници и други списания. Ние основно това списание целиме да бъде с фенска насоченост, да дава една добра информация за нашите фенове. Поставили сме си като цел то минимум да излиза два пъти в годината преди полусезон. Сега накратко горе-долу ще ви кажа какво така сме се постарали да сложиме в него. Това естествено са репортажите от първенството от есения полусезон. Като допълнително към всеки репортаж сме добавили и програмата за новия сезон. Като освен това е добавена и кога има екскурзия, организирана на феновете Локомотив, къде човек може да се запише и да пътува. Имаме два така интересни неща. Едни интервюта, които са дадени със съдействието на Марчо Давчев, на Кристиан Добър, в смисъл такъв, това са на въпроси, които ние така дискутирахме с феновете на Локомотив и които бяха интересни да зададеме. Мисля, че са малко по-интересни от стандартните тяхни интервюта. Имаме естествено нещо, което последните 2-3 години много ни вълнува всички фенове на Локомотив, участието на отбора в евротурнирите. Има много добра статия за първото участие, нали, след 10 години на Локомотив с автор Красимир Митов. Това е предпогледа на един фен. Имаме добри, така една статия, една рубрика, която е каза фоторепортажи. Това са миналите евротурнири, добрите представи на Локомотив от село Ирен, където е с така под формата на фоторепортаж с снимки наши и фенски. Сега така искам да предупредя, че може би някои от снимките от списанията са от медии, които са ни снимали по мачове, но аз не мисля, че някой от вас би имал нещо против да ги използваме в такъв тип списание. И така сме си поставили за цел в самото списание да има една такава рубрика, за да не бъде изцяло информативно, но да бъде и малко по някакъв начин пропаганда, но от гледна точка на това да промениме малко гледната точка на медии и общество към утрасите. Значи утрасите не са някакви страшни животни, както доста така. Това са едни хора, които болеят за отбора си, това са хора, които живеят, аз и на миналото си интервю казах, 7 дни с този отбор, те смислят по някакъв начин как да първо да го подкрепят навсякъде в България, второ дават от личните си средства и въобще поне за нас така да присъстват и да подкрепят отбора навсякъде, ние виждат, че имаме доста възможности за комуникации, през които ние така по някакъв начин гледаме, информираме абсолютно всички членове, нали, и така фенове на Локомотив София. Знаете сайта Утрас Локо. С помощта на устите се направи официалния сайт на футболен клуб Локомотив София, където доста от вас могат да черпат информация. Ние сме като едно
така средно звено между клуб, хората, които поддържат сайта, за да може да има някаква субординация и всичко да се прави както трябва. Тази наш, най-малко искам да кажа, наш почерк на подкрепа на Локомотив София, ние може да не сме толкова много, но сме доказали, че имаме потенциал да подкрепим отбора си. Дори навънка, най-малкото, че тази година сме да твърда, направихме единствената хореография, правена от български отбор в чужбина. Това е на матча в Рен. Ще видите снимката. И в тази статия мислиме да пускаме, освен тенденциите на българската ултрасцена, да слагаме и неща. Примерно сега сме представили групировката на Реал Мадрид Устърсур. Общо взето, за да могат хората да разберат какво е ултраскултура, каква хората, кара хората вече толкова с години да ходят по матчове и те да бъдат по някакъв начин, това да е тяхното хоби. Това е общо взето, което искам да ви кажа за нашето списание. Ако искате да направим така 5 минути някакви по-интересни въпроси, които искате ни зададете, и после да преминаме към втората част награждаването, предполагам, че искате да зададете въпроси на нашите гости. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.